пъстър и богат беше щандът на професионалната гимназия по техника и технологии в Смолян. Мога да видите компоненти от клубовете автотранспортна техника, млад монтьор и клубок по картинг. Тук имаме няколко изложени двигатели и макети. Отзад клубовете по компютри и по електрообзавеждане. Идеята е да покажете какво можете. Какво можем, какво имаме, какво разполага нашето учебно заведение. С вкусни хапки се представиха възпитаниците на гимназията по туризъм и строителство. В нашето училище се изучават две специалности. Едната е ресторантьор, а другата е строител. Даваме една възможност на децата да покажат тяхната работа, да покажат това, с което се занимават, да покажат, че извън основните предмети имат и допълнителни интереси и умения. Инициативата е на областния информационен център в Смолян. Идеята е да поканим всички училища от района, за да могат да представят това, което те предлагат. Да могат младежи да се ориентират, а пък и възрастни хора да разберат как биха могли да повишат или да променят техните умения. Събитието беше част от общата кампания на мрежата от областни информационни центрове в страната по повод обявяването на 2023 за Европейска година на уменията.